Пичи, здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Тритиванов. И днес е много, много важен ден. В смисъл, днес е един от най-важните дни в годината за мен. Искам да споделя този ден с вас, защото днес ще започнете да разбирате каквото се планира и какво ви чака. Като цяло нещата са следните. Обяснявам ви веднага по какъв начин стоят нещата. Правим с пакта нещо огромно, наистина огромно, и го правим от много време насам. И това нещо започва малко по малко да се разгръща, започва да добива форма и труда малко по малко започва да се отплаща. Ето това тук, това количество кашони, което е голямо почти колкото мене, съдържа тениски. И съдържа тениски, които ние искаме да ви подарим. А, имаме още между другото. Ето това също са, имаме още 5 кашона. Та това са мега много кашони тениски, които трябва да достигнат до вас. За да достигнат до вас обаче, трябва да ги натоваря в комбито, трябва да ги закарам на едно място, трябва да ви запозная. Абе, вижте какво, просто седете, фанете се и гледайте, пичи, защото станете. Прекрасни пичуйки и някои пичуи, аз дойдох на ето това място тук, за да сбъдна вашата детска мечта. Днеска ще бъда моделка. Виждате ли цялото това нещо с големите лампи и неща? Е, сега мене ще ме снимат тук. И гледайте колко тъмно стана от бялото. Баланса на бялото се обърк, но ще ме снимат тук с едни тениски, които до сега гладихме, за да можем да направим нещото, което ще разберете най-накрая в края на клипа. Ето тук мога да ви спомня още много интересни работи. Я да видим какво има тук. Я. Пак какво е? А, дебеле. Новото лого на пакт изглежда мега яко. А това какво е? Ех, майко, аз забравих да ви честита 15 септември. Случайност? Не мисли. Я да видим друго какво има. Я! Бадабаду! Я! Това много яко, бе. Искам такова. И вие искате такова, знам. Не се прете. Има и такива работи. Леле, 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 леле. Леле, леле, леле. Какви са тези неща? Ех, майко. А, че и портмоне, брех. Тук събира ли се Алеко Константинов? Събира се. И естествено, диамант отгоре на короната, я вижте. Ей, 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 какви са тая работи, майка? Я? Ей, това ако не е венци. Не, горе има пиле. Гледайте, пилето гледа. Съблюдава какво се случва. Това ви го показах вчера в Инстаграм. Виждате ли свинята, майка? Мисля, че тук случайни неща, а гледайте Хевен как гледа. Хевен гледа много весело. И естествено имаме една за тези, които харесват такива черно-бели. Вчера, като... Кво е това тук, някаква визитна карта? Ле, нещо ме залепили. Лошо. Вчера, като ви го показах, като ви показах едната тетрадка в Инстаграм, всички писахте коментари откъде да го купа, откъде да го купа, откъде да го купа. В края на видеото ще ви кажа и ще ви обясня много подробно какво точно се случва. Работим по това нещо от много месеци. И това не е само да пуснем един магазин, за което съм сигурен, че сте се сетили. Малко по малко, следващите месеци, ще разберете за един гигантически... Тихо, аларма, никой не те е питал. Прекъсваш ме за важно нещо. Ще разберете за един мега гигантически проект, по който работим, по който кървим и ни се разказва играта последно време. Но когато това нещо е готово, ще сме направили нещо, което не е правено до сега в света. Това ви го гарантирам. Затова keep calm and wait. И така с моята кариера на модел. Беше доста кратка и доста ползотворна такава дива кариера на модел. Правих снимки и снимах се с тениски пичуи. Преди обаче да навлезем към голямото нещо, което искам да ви разкажа, съм сигурен, че сте забелязали, че напоследък не съм правил много поща. И съответно съм натрупал ето това цялото нещо и това са писма от вас. И е абсолютно невъзможно да отварям абсолютно всичко на камера. Затова искам да си избера няколко писъмца. Ще ги отворя всичките в крайна сметка, но понеже не искам да ви бавя повече,
искам да отворя някакви работи, ето тук ще си хвана 1, 2, 3. А е това огромно нещо, са ни го смачкали в почката. Сигурен съм, че някой, който го е изпратил, не го е изпратил в това състояние. И ме е много яд, че са го намачкали в почта, така че трябва да го реставрираме. Дайте мене ви го във времето, защото съм сигурен, че искате да чуете. Това нещо е от Даниела, която го е изпратила на 4 септември. Тоест това е изпратено преди половин месец и аз още не съм го отворил. Даниела ни е изпратила за Калинка. О, това е за Калинка! О, защо Калинка не е тук, за да мога да й дам нейните нови шарени прокатени химикалчици? Това е толкова мило. О! Има фиджет спинър. Това е толкова яко, благодаря ти толкова много, Дани. Затова забравих да взема доги този път с мене, но това не е фул анбоксинг. Има супер яко сърчице, което мисля, че се отваря. Дани има няколко въпроса. Кучето е коледният подарък на Калинка, подарих и го за Коледа, както успявам да качвам клипове всеки ден, като снимам клипове по ето това време, абсолютно всеки ден, и ги обработвам докато слънцето изгрее. Имам ли домашен любимец? Нямам, запознах се с Калинка случайно в Facebook, съвсем случайно. Телефона ми е Samsung Galaxy S8 Plus, мега як телефон, препоръчвам ли? Препоръчвам го. Имаш ли очила за виртуална реалност? Не. Разкажи някоя интересна история от училището. Няма време за такива работи. Играл ли си футбол? Да, в гимназията изчупих един крак и ми забраниха да играя. Имаш ли дрон? Да, даже вие в обсега DJI Spark, на него снимам всичките мега яки кадри от София. Благодаря ти, Дани. Бисер Евтимов от София. Между другото получавам звездки малко писма от София. Ми изпраща ето този плик, пълен със ето тези работи. Това едва се побира на камерата, смисъл. Уоу, Бисере! 10-10, дори няма нужда да го зумвам. Благодаря ти за посланието, наистина. Топли думи. Давай на дебелия, брат. Пичи, нека мине малко по-интимно, ето така, на този стол. Нека ви разкажа. Знам, че искате да знаете какво правим с пакта. Ето така. Си оправя камерата малко в движение. Правим нещо, както ви казах, много голямо. И правим това нещо за една много интересна цел. Както знаете, в България нещата с YouTube са супер особени. И от така гледна точка решихме да създадем компания. И тази компания да прави така, че всички български ютубери да могат да имат работа. И това е една, от една страна благородна кауза, от друга страна мега яка кауза, защото това, че ние сме ощетени от обстоятелствата, ни кара да бъдем креативни. А това да бъдем креативни, де-факто е най-якото нещо в света. Другият проблем в България е, че едно такова нещо се прави страшно трудно. Обаче, вие ме познавате, знаете, аз не се притеснявам от такива работи, познавате другите хора от пакта, те не се отказват лесно и затова решихме да седнем и да направим нещо много здраво, много като хората, много сериозно. И сме вложили страшно много труд, пари, за да може това нещо да се случи. Наистина нямам търпение следващите няколко месеца да видите за какво става въпрос. Сигурен съм, че ще се развълнувате зверски много, защото това нещо ще ни позволи да имаме много, много по-голяма свобода в това, което правим и да правим наистина нещата, които искаме да правим. Това нещо ще ни позволи да работим по проекти, които са били немислими досега. И това ме кара да се вълнувам толкова много. Представете си някакви неща, които никога до сега не е можело да видите. Има хора, които работят, нали, по конкретни проекти, реализират конкретни грандиозни проекти, но не смятам, че това нещо някой е предприемал да го направи, особено в тази част на света. Казах ви, това нещо не е правено в света. С времето ще разберете, че това нещо е много по-сложно от това, което ви казвам в момента, и наистина не е правено никога. А пък това, което ви обещавам от друга страна е, че много скоро вие ще бъдете постоянно в течение на това нещо. Постоянно ще ви разказвам, постоянно ще ви показвам, постоянно ще ви запознавам с хора. И това, което вие ме питате много често и никога не съм можел да ви отговоря. Пресли, ако нямаш нови спонсори, защо постоянно казваш, че ходиш по някакви срещи? Е за това нещо. От месец и месец, близо една година, се работи. И когато ви казах, че сигурно това е последната ми година, в която ще стримвам, още тогава имах това нещо предвид. Така че ако всичко стане, ако всичко се нареди, ще видите един зверски велик процес. Нямам търпение. Тук ви оставам. Благодаря ви много, че гледахте този така малко скрапи влог от тук от там. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайкнете клипчето. Много ви благодаря за всички неща, които правите. С най-голямо удоволствие за вас бях Пресафът от Ритиров. Ще се видим скоро и до скоро.